Сравнително спокойна е ситуацията в област Кюстендил по отношение на нивата на реките и обема на язовирите. Въпреки че се наблюдава покачване на речните нива, то е в рамките на нормалното, съобщи областният управител Виктор Янев. Както от дежурната, така и на телефон 112 нямаме така инциденти или промени по отношение състоянието нито на язовирите, нито на реките. Има покачване на нивото, но в рамките на основните възможности. За разлика от други области на страната, в Кюстендилска снеготопенето не е довело до критични стойности на водата в язовирите и реките. Виктор Янев обясни, че няма постъпли сигнали за свачечни процеси и затворени пътища от републиканската пътна мрежа. Критични моменти до сега така информация не е постъпила при мен. Водоемите на територията на област Кюстендил са под непрекъснато наблюдение и обемът им се контролира, поясни областният управител. Той добави, че предвид стабилизирането на атмосферните условия и прогнозите за слънчево и сухо време, опасността от преливане на речните корита е минимална.